На първите места бяха класирани лекарите Янчо Делчев, Пламен Дочев и Малинка Христова. Част от многото млади хора от цялата страна, които в продължение на 10 месеца без откъсване от работа се готвиха за конкурса, посветен на този изключително важен социален проблем. Темата на конкурса – ранната диагноза на онкологичните заболявания. В този смисъл победителите са много повече. Пожелавам на добър час на следващият конкурс и на следващи подобни чудесни идеи. А на професор Петкан Проданов едно голямо благодаря. В топлите слънчеви дни на 17 и 18 октомври 1991 година в Хасково се проведе заключителният етап на 5-я национален интердисциплинарен конкурс състезание Млад медик, посветен на проблема ранна диагностика на онкологичните заболявания. В него в продължение на 9 месеца задочно разработена от Обществения факултет за повишаване квалификацията на младите медицински кадри кореспондентна система се подготвяха повече от 1000 лекари до 35 годишна възраст. За заключителния етап пристигнаха 120 от тях, класирани в зависимост от успеха при подготовката. Едновременно се състоя и национален младежки симпозиум на същата тема. В журито за конкурса и симпозиума участваха професорите Марин Мушмов, Моис Меламет, Злати Додунков, Антон Карагьозов и доцентите Андрей Симеонов и Веселин Тодоров от Националния онкологичен център. В присъствието на националното жури младите лекари бяха запознати от декана на факултета професор Петкан Проданов с регламента на заключителния етап от конкурса, който включваше 2 анонимни и 1 публичен кръг. Чрез тестуване в първия беше предвидено от 120 състезатели да се класират 30, от които чрез втория кръг да се излъчат най-добрите 6, които на следващия ден ще се борят за първите 3 места и званието лауреат на конкурса в присъствието на всички участници и гости. За контрол на анонимността се избра комисия, в която по жребий бяха включени и 2 от самите състезатели. Младите хора се запознаха и с учредените специално за конкурса награди. На всеки от 2 анонимни кръга състезателите решаваха серия от програмирани тестове и практически задачи, съдържащи въпрос с алтернативни отговори. Те трябваше да посочат верните отговори на десетки въпроси и задачи, чието диференциране изисква задълбочени познания и бърз рефлекс. Привлекателните награди допринасяха още повече за напрегнатата атмосфера. Една от тях осигурява специализация в кантонална болница в Швейцария по покана на доктор Никола Петров, председател на Фонд за подпомагане на България. Друга, учредена от Британския съвет в София, предвижда няколкомесечна специализация в Великобритания. Министерството на здравеопазването ще даде възможност на един от лауреатите да специализира по линията на Световната здравна организация.
Анонимността на конкурса се осигурява, като тестът с решените задачи и регистрационната карта с името на състезателя се запечатват по-отделно и поставят в общ плик, преди да бъдат предадени на квесторите. Събраните от квесторите пликове в присъствието на Комисията за контрол се отварят, като на съдържащите се във всеки от тях два плика се поставят идентични провизорни номера. След номерирането пликовете с регистрационните карти се предават на контролната комисия, а квесторите вече могат да отворят пликовете с задачите и да пристъпят към тяхната оценка с предварително подготвени шаблони. През това време националното жури подготвя и обсъжда задачите за утрешния открит кръг. След всеки анонимен кръг се обявяваха резултатите от подредените по възходящ успех безименни тестове. В присъствието на националното жури, деканът на факултета и председателят на Комисията за обществен контрол извършваха идентификацията и съобщаваха класирането на младите лекари. В края на изпълнение с напрежение ден вече се знаеха имената на шестимата състезатели, които на следващия следобед предстоеше да защитят званието лауреат на конкурса пред националното жури и останалите си колеги и гости.